Здравейте, приятели! Искам да започна с едно огромно благодаря на всички вас. Вече сме над 400 души в този канал. През последните 2 години тук споделям реални истории, умения за оцеляване и епични приключения. А за тези, които ме познават от курсовите ми по оцеляване, вече 5 години водя обучения по бушкрафт и оцеляване в България, откакто съм се върнал в страната. Ако не сте гледали някои от предишните ви видеа, вижте в канала. Както в природата, така и тук трябва винаги да се развиваме и подобряваме. Днес ви споделям 3 огромни новини за канала и моята дейност, които ще променят начина, по който можете да се научите на бушкрафт и оцеляване, както и надявам се ще ви вдъхновят за ваши собствени приключения. Трябва да внимавам, че може да се спънах някъде. През последната година ви питах чрез анкети и въпроси във Viber групата ни и в YouTube и на живо в курсовите и вие бяхте категорични. По-добро качество на видеята, по-структурирано и по-задълбочено съдържание, по-добра платформа, където да учите и да се ангажирате повече. И точно за това създадох 3 важни за мен поне неща. Първо, с вълнение ви съобщавам, че стартирам нов глобален YouTube канал Цанев Бушкрафт. За някои от вас може би вече знаят и дори са абонирани за него преди стартиран. Абонирайте се обаче още сега. Линк в описанието ще видите с моето лого. Видеята там са с супер качество. Те са на английски, но и с български субтитри. Реални и изключително трудни предизвикателства по оцеляване и бушкрафт, които резултатът е неясен и не е гарантиран да е в моя полза. Реални експедиции на живо, реални умения и никакви постановки. Българският канал естествено продължава да съществува и ще го обновявам с новини и споделям разсъждения, но по-големите обучителни видеа, експедиции, както и всички други приключенски истории ще са с фокус върху новия, където ще се случват големите събития. Как да се включите? Абонирайте се за новия канал, линк в края на това видео и в описанието, за да не изтървете всички нови видеа, които идват. Гледайте моето първо и напрегнато предизвикателство да оцеляя като викинг. Отново с линк в края на видеото, изберете иконката за настройки и пуснете субтитри на български, ако ви е необходимо, когато гледате новото видео. И новина 2. Нова платформа, в която можете да се присъедините към верните ни последователи в Patreon, която вече е активна и има много вътрешно съдържание. Както знаете и можете да видите, ако посетите страницата ми от този канал в YouTube, направих многократни анкети към вас преди и ви питах, освен по-добри видеа, как мога да ви дам още повече знание и съдържание за бушкрафт и оцеляване. И вие поискахте по-добра платформа, специализирана за общуването по тематиката, по-добри и структурирани уроци и място, където да учите и да взаимодействате с мен директно. Също така възможност за получаване на задкулисна информация и ранен достъп до видеа информации. След много задълбочено изследване, къде и как това може да стане най-бързо, най-удобно и най-евтино, създадох нашата нова Patreon група Цанев Бушкрафт, мястото, където всичко това става реалност. Линк в описанието. Ако искате да подкрепите дейността ми и ви харесва това, което правя, няма да ви коства нищо, освен 2 минути от времето ви. Всеки може да се включи напълно безплатно. За тези, които искат наистина да се учат на бушкрафт и оцеляване, но нямат възможност за сега за платен курс при мен лично, има и Patreon нива с бонус съдържание, като тези стартират само от $1 на месец, а средното ниво с достъп до пълна обучителна литература и редовни онлайн обучителни материали, които публикувам и не публикувам в YouTube, са само $5 на месец, така че е нищо нечовешко. Специална оферта до 1 април. До 1 април остават 18 дни от деня на записване на това видео. Всички, които се включат в 2 от платените нива, ще получат безплатна лична консултация с мен за всичко, което може да ги интересува по бушкрафт, оцеляване, експедиции и всичко в тази сфера, през видео или чат, както предпочитате. Линк в описанието отново.
Ако желаете, включете се в Patreon още сега и отключете всички ексклузивни материали, ако не, продължаваме само през YouTube. И сега, третата най-голяма новина. За първи път я споделям тук в YouTube. Издадох книга за оцеляване, но не просто познатия сух наръчник за оцеляване. Книгата ми "Как да оцелееш и да се впуснеш в епични приключения, умения и нагласа за съвременния пътешественик в дивото" съдържа не само практически те умения, които ще са ви нужни за оцеляване, не само ясни диаграми, висококачествени снимки и инструкции, но и психология на оцеляването, за която много хора ме питаха, стратегии за самоподготовка, истински истории и тактики, които да ви спасят в екстремни ситуации. В книгата ще откриете и задачи за реални упражнения, чек-листове, гидове, огромно бонус съдържание и най-вече ексклузивни QR кодове, които отключват обучителни видеа, тестове и бонус уроци и ще издигнат знанията и уменията ви на ново ниво. Доколкото знам, няма подобна книга, написана досега, която да включва всичко нужно за оцеляване, но и да предлага достъп до обучение извън книгата онлайн за всички читатели, включено в цената на книгата. Най-хубавото е, че линковете ни са динамични, което означава, че винаги мога да ви добавям и обновявам информацията, така че книгата ще се развива за в бъдеще и ще остане винаги актуална. Също, доколкото съм запознат, няма друг български автор, който да е издал книга конкретно на тази тематика. Английската версия вече е налична в Amazon и на моя нов вебсайт canevbushcraft.com, напред book. Ще изтравате линк. Българското издание ще излезе съвсем скоро и имате възможност за предварителни поръчки, преференциални цени, които вече са отворени. Линк в описанието. Разгледайте подробна информация за книгата на canevbushcraft.com/напред book. Още веднъж силно съм ви благодарен на всички абонати и тези, които ме гледат дори без да са абонирани. Над 400 абоната. Как да продължите подкрепата си за това, което правя? Първо, ако ви харесва информацията, която съм публикувал до тук, един лайк и коментар долу в това видео няма да ви коста абсолютно нищо, но за мен ще означава много, разбира се. Второ, абонирайте се за новия ни канал и гледайте първото видео "Тайните на викингите". Линк в края на видеото. Сигурен съм, че ще ви хареса. Постарахме се много да го направим добро. Трето, присъединете се към Patreon, независимо дали безплатно или с абонамент, за да отключите допълнителни материали и ексклюзивно съдържание, да се включите в нашата нова общност. Не пропускайте да си резервирате копия от книгата ми, предварителни поръчки за електронната версия на български език, както и регистрации за печатното издание на български език, което ще е силно ограничено и линковете вече са активни в описанието. Това е нова ера за бушкрафта и уменията за оцеляване за нас и мога да кажа за България като цяло. Нов канал, нова платформа, нова книга. Време е за следващото ниво. Вижте първото видео от новия ни канал. Ето тук, всъщност. Включете се в Patreon и бъдете част от общността. Отиди и го виж веднага!